Здравейте с новините по света и у нас. Описани са щетите от наводненията в района на София и хората, които желаят, могат да кандидатстват за еднократна финансова помощ, каза в денят започва столичният кмет Йорданка Фандъкова. Според нея е много важна превенцията и почистването на речните корита, за да не се стига до бедствия. И допълни, че за това има заложени средства. Фандъкова определи бюджета на София като реалистичен. Смятам, че е реалистичен и напрегнат бюджет. Стратегически цели и стратегически проекти отличават бюджета, без, разбира се, да изключваме решаването на текущи проблеми, както казахте, и работата в кварталите, която преди няколко години започнахме и работим заедно с районните кметове. ДПС решава тази седмица дали да внесе свое предложение за промени в изборния кодекс. Това заяви в денят започва Хасан Адемов. Според него едно от най-слабите звена в законодателството е броенето на бюлетините. До сега действащото законодателство ще усложни още повече възможността за преброяване, тъй като трябва да се броят отразъците от машините, трябва да се броят и хартиените бюлетини, трябва да се попълват протоколите и вие знаете, че на предните избори 60% от всички протоколи бяха сгрешени. Тази седмица, в днешния ден, имаме създание на Централно оперативно бюро и парламентарната група и ще решим по какъв начин да процедираме. Но, пак повтарям, ние държим на предложенията, които сме ги правили през всичките тези години. Новите случаи на коронавирус са 570 при направени 7964 теста, показват данните на един информационен портал към полунощ. Положителни са 7% от пробите. 7533 са оздравелите, починалите 82. В болница остават 3312 пациенти. През последното денонощие са вакцинирани 1185 души, 19638 са общо вакцинираните досега. По-късно днес здравният министър Костадин Ангелов ще представи сертификата за вакцинация. Новоизбраният американски президент обяви, че ще останат ограниченията за пътуване до Съединените щати от европейски страни и Бразилия. Действащият президент Доналд Тръмп отмени мярката и тя трябваше да падне на 26 януари. Говорителка на Байден обаче заяви, че заради пандемията новата администрация няма намерение да премахва ограниченията. Решението им било взето след консултации с медиците в екипа. Независимо от пандемията и затварянето на заведенията, и тази година престижни ресторанти получиха звезди Мишлен. Церемонията се излъчваше онлайн. Френският готвач Александър Мазия, който е бивш баскетболист, беше удостоен с 3 звезди Мишлен. Отличието е за ресторанта му в Марсилия. Победителите са по-малко от миналата година, но се оказа, че продължителното затваряне на заведенията се е оказало стимулиращо за някои готвачи. В престижния списък са включени 57 ресторанта, които досега не са успявали да получат звезда Мишлен. С това се разделяме. Още информация ще откриете на сайта ни BNT News.bg, както и в мобилното ни приложение. Последвайте ни в социалните мрежи. А какво време ни очаква до края на седмицата, ще разберете след секунди от прогнозата с Ева Кикерезова.